Здравейте на всички! Днес ще играем този път в новото видео ще играем Бан. Този път не ще е 0. Chapter 0. Така, натискаме New Game и почваме. Така, тук се случва нещо. Той е. Кръв. Добре. И почваме играта. Това е първото. Ще е определено трудно, майче. Никога не съм играл Бамба. Ама съм гледал. Има карта. Много е трудно да се бъва. Така. Отваря се вратата и намираме дрона, който вече всички знаем. Така. Сега трябва да намерим 2 батерии. Батерии ли? Меш ли че? Нормален, 2 батерии. Аз ги знам къде са. Така. И дрона ни се показва. Викаме го тук. И тук викаме на този бутон да го натиснем, майче трябва. Да. Трябва на другия. Оп. Здравей, пиле. Бе, какво ще ми направиш, бе? Здравейте. Майко, как се плашиха това пилече тук. Тук има яйце. Ще го взема. Това да намерим. С яйца. Ти едно. Тук майче имаше друго. Така. Под пазалката има едно. Това съм имал нищо. Натискаме го. След това значи с дрона трябваше. Къде? Има моето дронче. Гошко. Хайде, идвай тук, Гошко, дрона. И идваш. Хайде. Супер. След това яйце ще падне, майче, да. Тук има едно взимаме. Тук има още едно. 2, 4 сме дали. 4 сме взели. Така, тук има 5. Не сме намерили едно. Къде ли е това? Къде сега ще търся яйцето ти, ма? Не.
Така. Ще търсим навсякъде. Де ти е тъпото яйце? Мисля, че се седих отгоре. Къде? Така съм ли да скачам? Това бе. Това. Трябва да го взема. Айде ще се опитам. Забравих, ако не знаете, трябва да събираме плюшени играчки. Какво трябваше сега? Една. Не търсим яйце. Къде ли е? Как на яйцето? Тук майче е. Ето. Ево е там. Добре. Супер. Бинго, даваме. Така. Благодаря ти, Пиля. Малко ще ти пипам легите, ама. Хайде. Не трябваше ли чупа? Отде се да взема? Другата стая без това не мога. Да. Тон забравихме другата стая. Така. Колко на наказаните. Трончето ми. Ела тук. Ти. Ще идваш тук. Не можеш ли? Не. Трябва. Тук забрах, че тук не трябва ли нещо да се... Нещо да направим. Майко мила, къде съм го забелязал. Леле. Сега идвай. Точно такъв. Забравих чука. Аз тук всичко събравям. Къде се взимаш? Също е плюшена играчка. Трябва да открием. Опс. Така, какво пише? Аз не знам. Как ще махаме? Чука го взимаме и отиваме да разбираме и ще видим пилето. Така. Трябва да сме по-бързи. Защото искам да свършвам. И ако не знаехте, тук има едно яйце. Така, наслучвате се и скача бе. Шабе. Тук има яйце, бе. Тук трябва да има яйце. А не тук. Не знам. Три, 2, 1. 3, 2, 1. Айде. После ще трябва да се върнем и ще трябва да цъкнем така много бързо е това.
О, майко, о, вижте стъпките. Той е вървяло по стената с кървави стъпки. О, майко мила. Това няма да е никак хубав. Сега. Така бамбаме червен. Тази е бяла. Е бялото бе. Бе. Това се натиска. Натискам точно от тебе. И иначе. Това иначе беше синто, я? И последното беше оранжев. Сега почва страшната част. Пилето. Брат. Няма да гледам. Никога няма да успея. Тъмност. Не, тя защо ми пречи? Не! Как може, бе? Майко, това е много страшно. Не мога да го преживея. Пилета. Краката ми са брудни. Болят ме. Ама мочех треска. Аз никога повече няма да го преживея. Не, това не може да е верно. Приятели, не, това беше нещото видео. Благодаря, че гледахте. Моля, харесайте и се абонирате. Чао!